Анархията работи от Питър Гелдерлюс. Част 3. Икономика. Как ще се реализират големи инфраструктурни проекти? Много западни учебници по история твърдят, че централизираните правителства са се появили в отговор на необходимостта да се строят и поддържат големи технически съоръжения, като най-популярният пример се отнася до напоителните системи. Тази теза обаче е базирана на презумпцията, че обществата трябва да се разрастват и не могат да изберат да ограничат броя на членовете си с цел да се избегне централизацията. Презумпция, чиято несъстоятелност е доказана многократно. Също така, въпреки че големите напоителни системи без съмнение изискват координация, то централизираната власт е само една от възможните форми на координация. В Индия и Източна Африка местните общества са построили и поддържат големи напоителни системи без помощта на правителства или други форми на централизирано управление. В региона наречен Таита Хилс, в днешна Кения, хората са създали сложни напоителни съоръжения, които са издържали стотици години, докато колониалните земеделски практики не ги премахват. Поддръжката на съоръженията, собствеността върху които била обща, се осъществявала от всички домакинства, като всяко отговаряло за най-близкия до него участък. Освен това, хората периодично се събирали заедно, когато се налага широкомащабна поправка на съоръжението. Този процес се наричал харамбии от суахили, т.е. труд, при който хората се събират и солидарно осъществяват някаква обществено полезна дейност. Подобни практики се наблюдават и в много други децентрализирани общества. Хората от Таита Хилс осигурявали справедливото разпределение на водата от напоителните съоръжения чрез система от традиционно предавани социални договорки с характер на обичаи, които определяли количеството вода, което всяко домакинство може да ползва. Онези, които нарушавали договорите, били заплашени от санкции, които останалите членове на общността можели да им наложат. Когато британците колонизирали региона, решили, че знаят по-добре от местните жители как да осъществяват напояването и направили нова напоителна система, екипирана естествено така, че да максимизира земеделската продукция. Тя била базирана на инженерните им познания и механичните приспособления. По време на сушата от 60-те години на 20 век, британската напоителна система се провалила тотално и много местни жители се завърнали към традиционните си напоителни съоръжения, успявайки да избегнат заплашващия ги глад. Според един етнолог, източноафриканските напоителни системи изглежда са били по-големи и по-добре поддържани преди колониалния период. По време на Испанската гражданска война, работниците в окупираните фабрики успели да координират цялата икономика и то във военни условия. Анархистските организации, които са ключов фактор в започването на революцията, най-вече анархистския синдикат СНТ, често полагат основите на едно ново общество. Барселона, който по това време е силно индустриализиран град, СНТ полагат основите на една управлявана от работниците икономика. Задача, за която активистите на СНТ са се подготвили в продължение на години преди това. Всяка фабрика се организира, като работниците сами избират свои представители, които да отговарят за техническата и административната поддръжка. Фабрики, които работят в рамките на една и съща индустрия, се организират в локални федерации, а всички локални федерации се организират в общ локален икономически съвет, в който всички центрове на производство и услуги са представени. Локалните федерации и локалните икономически съвети паралелно са организирани в Националната индустриална федерация и националните икономически федерации съответно. Барселонският конгрес на всички каталунски колективи, проведен през август 1937 година, дава добър пример за координационните усилия и действията на СНТ. Колективизираните фабрики за производство на обувки имали нужда от кредит в размер на 2 милиона песети. Поради недостига на кожа, фабриките били принудени да намалят производството и работните часове, макар да продължавали да изплащат пълните заплати на работниците. Икономическият съвет проучил ситуацията и заключил, че няма излишък от обувки. Конгресът впоследствие се съгласил да отпусне искания кредит, с който да се закупи кожа и да се модернизира производството, което да доведе до намаляване цените на обувките. По-късно икономическият съвет съставил планове за построяването на фабрика за алуминий, която била необходима за войната.
Съветът бил намерил суровини и си бил осигурил сътрудничеството на опитни химици, инженери и техници и се опитал да събере необходимите средства от работническите кооперативи. Съветът също така взел решение да намали градската безработица, като разработи съвместен план с селскостопанските работници, който предвиждал култивирането на нови площи с помощта на безработните от градовете. Във Валенсия СНТ организирали производителите на портокали в 270 комитета, разположени в различните градове и села. Тези комитети се занимавали с отглеждането, купуването, пакетирането и износа на портокали. В процеса успели да се отърват от няколко хиляди прекупвачи. В Ларедо била колективизирана рибарската промишленост. Работниците експроприирали корабите, премахнали прекупвачите, които прибирали почти цялата печалба и използвали тези печалби за ремонт на корабите и съоръженията си и за повишаване на собствените си заплати. В каталунската текстилна промишленост били заети повече от 250 000 работници и по време на колективизацията и те отстранили високоплатените директори, повишили заплатите си с 15%, намалили работните си часове от 60 на 40 часа седмично, закупили нови и по-модерни машини и собственоръчно избрали комитети по управлението. В Каталуния работниците анархисти показали впечатляващи резултати в поддръжката на сложната инфраструктура на индустриалното общество, която преминала в техни ръце. Работниците, които така или иначе винаги са носили отговорността за работата си, сега се показали способни да продължат и дори да подобрят производствения процес без помощта на високоплатени шефове и менеджери. Без да чакат заповеди от никого, работниците възстановили нормалното функциониране на телефонните линии само за 3 дни след края на тежките улични сражения. След като тази спешна работа била свършена на обща среща на всички работещи в телекомуникационния сектор, било решено телефонната мрежа да се колективизира. Работниците гласували в полза увеличението на заплатите на най-ниско платените си колеги. Газовите, водоснабдителните и електроснабдителните услуги също били колективизирани. Колективът, който отговарял за водата, намалил цените с над 50% и въпреки това успявал да допринася със значителни финансови средства за антифашистската борба. Железопътните работници колективизирали железопътния транспорт и там, където технически отговорните лица напускали в бягство вместо работата си, същите били заменени от опитни работници. Тези заместници се справили успешно с техническите дейности, въпреки липсата им на формално обучение, защото били усвоили от опит тънкостите им, докато работили с техниците по поддръжката на линиите. Работниците в общинския транспорт в Барселона, 6500 от всичките 7000 били членове на СНТ. Те спестили немалко пари, като изхвърлили високоплатените директори и други ненужни менеджери. След това намалили работната седмица на 40 часа, вдигнали заплатите си 60% за най-нископлатените работници и с 10% за най-високоплатените и помогнали на цялото население, като намалили цените на билетите и като превозвали безплатно учениците и ранените членове на антифашистските милиции. Те поправили повреденото оборудване и разбитите улици, прочиствали барикадите, възстановили напълно транспортната система само за 5 дни след като боевете на територията на Барселона приключили и успешно управлявали движението на 700 трамвая с 100 повече отколкото бил броен преди революцията. Всичките пребоядисани в червено и черно. Що се отнася до организацията на работниците в общинския транспорт, чуйте следното. Работниците в различни сектори се организират и се обединяват в един общ профсъюз на всички заети в транспорта. Всяка отделна секция се управлява от инженер, посочен от ръководството на профсъюза и от един работник, избран от всички членове на профсъюза на общото събрание. Делегати от различните секции координират действията в даден регион. Работниците от дадена секция се срещат периодично, за да планират действията специфични за тази секция, а решенията, които се отнасят до всички транспортни работници, се вземат на генерални асамблеи на всички секции. Инженерите и техниците не съставляват елитна група, а са интегрирани сред занимаващите се с ръчен труд. Например, инженерите не могат да предприемат важен проект без да се консултират с работниците и това е така не само защото отговорността трябва да е споделена, а защото по отношение на практическите дейности, обикновените работници разполагат с богат опит, който често липсва на техническите лица.
По този начин публичният транспорт в Барселона постигна по-голямо ниво на самодостатъчност. Преди революцията 2% от доставките по поддръжката се правят от частна компания, която притежава транспортните съоръжения, а останалите 98% трябва да бъдат закупени или внасени. В рамките на една година след социализацията на транспортната компания, 98% от доставките по поддръжката се правят чрез социализирани магазини. Също така профсъюзът осигурява безплатни медицински грижи, включително болнично и амбулаторно лечение за работниците и техните семейства. За добро или за лошо, испанските революционери експериментират още и с земеделски банки, работнически банки и съвети по кредитите. Федерацията на селскостопанските кооперативи от Леванте основава банка, организирана с помощта на профсъюза на банковите работници. Целта е да се помогне на фермерите да теглят от един голям фонд социалните ресурси, които са им необходими за инфраструктурните проекти или за скъпи методи на земеделие. Централната работническа банка на Барселона движила кредити от по-проспериращите кооперативи към социално полезни кооперативи, изпитващи финансови затруднения. Транзакциите на пари в брой били максимално ограничени и кредитът се давал под формата на безкасови разплащателни сметки. Работническата банка също така се занимавала с уреждането на международните търговски отношения и вносът на материали. Когато било възможно, разплащанията се осъществявали под формата на стоки и услуги, а не с пари. Банката не функционирала с цел печалба. Лихвата била 1% и се използвала само за покриване на разноските. Диего Абад де Сантилян, известният анархистски икономист, през 1936 година казва следното: кредитите трябва да изпълняват социална функция, а не средство за печалба на частни спекуланти и лихвари. Кредитите трябва да се базират на икономическите възможности на обществото, а не на стремежа към печалба. Съветът по кредитите ще бъде като термометър за производството и нуждите на страната. В рамките на този експеримент парите функционират като символ на социална подкрепа, а не като символ на собствеността. Парите обозначават размяната на ресурси между профсъюзи, съставени от производители, а не инвестиции, правени от спекуланти. В рамките на една сложна индустриализирана икономика, банки от подобен тип правят размяната и производството по-ефективни, но също така представляват риск от централизация и от повторно въздигане на капитала като социална сила. Още повече, понятието за ефективност на размяната и производството трябва да бъде разглеждано с подозрение от тези, които се стремят към свобода. Има много методи, които биха могли да се използват, за да се предотврати възможността институциите като работническите банки да се завърнат към капитализма. Но за съжаление, яростната атака на тоталитаризма, както от страна на фашистите, така и от страна на комунистите, лишава испанските анархисти от възможността да ги развият и приложат на практика. Такива методи биха могли да включват ротацията и смесването на работни позиции и задачи, което би предотвратило появата на нова менеджерска класа, развиване на отделни структури, което би попречило същите да бъдат контролирани на централно или национално равнище, стремежът към колкото е възможно по-високи нива на децентрализация и опростеност и твърдото поддържане на традицията, в рамките на която общите ресурси и инструментите на социалното богатство никога не могат да бъдат запродан. Но докато парите са с централно значение за човешкото съществуване, милиарди човешки дейности ще бъдат редуцирани до количествени стойности и тези стойности ще бъдат трансформирани във власт, при което стойността се отнема от дейността, която я е породила. Накратко, стойността ще се превръща в капитал. Естествено, анархистите не са съгласни помежду си по отношение на това как да се постигне баланс между практичност и съвършенство, нито по отношение на това колко дълбока трябва да е промяната на обществото, която ще изкорени капитализма, но проучването на всички възможности, включително и на тези, които изглеждат обречени на провал или по-лошо, може да ни е само от полза.